Уроците на неуспеха трябва да се платят. И въпреки, че всички знаем как всеки провал е урок, как всеки провал не е провал, а поредната стъпка към успеха. И въпреки, че всички обичаме да четем мъдри сентенции в интернет и в книгите, някак си всички бягаме и се страхуваме от този така наречен провал. Провалът има цена и тя трябва да се плати. Но по-добре е да платиш цената на временния неуспех, отколкото да платиш безумната болка на траен, безвъзвратен неуспех, който се постига по един единствен начин, като не правиш нищо. Така че, пожелавам ви да сте от хората, които правите малки стъпки, понякога правите големи провали, но се движите по пътя към вашата собствена цел.